Колеги, моля за проверка на кворума. В зала са присъстват 30 общински съветника, съгласно нашия правилник, на лице е кворум. Откривам заседанието на Общински съвет Враца. Всички сте получили проекта за дневен ред с материалите. Предложение за изменение и допълнение на дневния ред. Заповядайте, се председател. Заповядайте, господин кмете. От предложението за дневен ред оттеглям 13-14. 13-14, останалите да се преномерират. Така, други предложения? Не виждам. Така, гласуваме целият дневен ред. Който е съгласен предложението за проект за дневен ред с така направеното днешното заседание оттегляне на 13-14 точка, като останалите да се преномерират, който е съгласен проекта за дневен ред да стане дневен ред на днешното заседание, моля да гласува. Против? Няма. Въздържали се? Също няма. С 29 гласа за, 0 против и 0 въздържали се. Дневния ред се приема. По точка първо дневния ред, отговор на питания на Общински съвет, си поставени в миналото заседание, давам думата на кмета на община Враца, Калин Каменов. Заповядайте, господин Каменов. Благодаря ви, господин председател, уважаеми колеги, скъпи граждани. Отговор на питане е направено от Сойо Веселя Лакова, общински съветник към Общински съвет Враца. По отношение на първи въпрос, госпожо Лакова, с изходящ номер номер 90-00-12-34-13-12-18 година община Враца е изпратено сигнално писмо до Национална компания железопътна инфраструктура за предприемане на конкретни мерки по обезопасяване на транспортния железопътен надлез, като увеличаване височината на предпазните парапети на надлеза, поставяне на мрежи за предпазване на транспортния поток по бульвард Митъл Розов от падащи предмети, поставяне на предупредителни знаци и преградни съоръжения за недопускане на движение на пешеходци и пътно превозни средства по транспортното съоръжение. По отношение на втория въпрос, съгласно действащия регулационен план на град Враца, ЖК Металург, по транспортното железопътно съоръжение не е предвидено съвместяване на движението на пешеходци и пътни превозни средства по него. Община Враца ще предприеме действия за опърване на пешеходната зона в подходящ вид след приключване на дейностите по воден цикъл в района на така наречения нофот. Благодаря. Благодаря, господин кмета. Госпожо Лакова, за да се новище по отговор. Уважаеми господин председател, колеги, гости, господин кмета, и благодаря за отговора. Нямам уточняващи други въпроси и благодаря за изказаните намерения, които ще бъдат предприети. Благодаря, госпожо Лакова. За отговор на следващото питане давам думата на кмета на община Враца, господин Калин Каменов. Заповядайте, господин кмета. Благодаря, господин председател, уважаеми колеги, скъпи съграждани. Отговор до госпожа Цветелина Дамяновска. Уважаема госпожа Дамяновска, в отговор на ваше питане, заведено на предходната... къде ще пише госпожа Дамяновска? Виж тук. Добре, преминаваме тогава към... госпожа Петрова е тук. Уважаема госпожо Мария Петрова, общински съветник към общински съвет Враца, относно шлиф на минералния извор в село Баница. Уважаема госпожо Петрова, връзка с ваше питане относно записаните чешми на минералния извор в село Баница, община Враца, ви уведомявам. Необходимо изграждането на отводнителен канал и шахта. Средствата ще бъдат предложени за одобрение в проекта бюджета на община Враца за 2018 година и след провеждане на законовите процедури а за избор на изпълнител, изграждането ще бъде реализирано. Благодаря. Благодаря, господин кмет. Госпожо Петрова. Благодаря, господин Каменов. Доволна съм от отговора. За отговор на следващото питане давам думата отново на кмета на община Враца, господин Калин Каменов. Заповядайте, господин кмет. Господин Панчев, Върнава. Благодаря.
госпожа Дуарте. Така. Във връзка с поставените въпроси на предходната сесия от вас. Ви прилагам писмо от консул ГАЛ БГ Партнерс ООД град София с изходящ номер 220 от 07.12.2017 година. Писмо от Понстрой инженеринг АД град София. Община Враца се ангажирала със съкращаване на срока за присъединяване на помпена станция в квартал Бистрец към разпределителната електрическа мрежа на ЧЕС чрез подписване на анекс към договора за присъединяване, с който се надявам да скъсим и процедурите по отношение на въвеждането на съответното съоръжение в тези. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Хойте. Госпожо Дуарте. Благодаря ви, господин Хойте. Да. Така, на следващото ви питане. Относно цените за сметосъбиране, сметоизвозване на твърди битови отпадъци и снегопочистване на територията на община Враца и град Враца. Уважаема госпожо Дуарте, във връзка с ваше питане относно завишените цени за снегопочистване и обработка на улиците в град Враца срещу заредяване, както увеличаването на цената за извозването на контейнерите тип Бобър и Нева за километър извън градско градиням седмица. Старите цени за извършване на услуги от БКС Враца ЛД са за външно контрагенти на дружеството и са както следва за снегопочистване в порядъка от 60 до 100 лева на час без включен ДДС. За осоляване и обработка на улиците в град Враца с сол в порядъка от 55 до 150 лева, а нека без включен ДДС. За извозването на контейнерите тип Бобър и Мева услугата е извършена на цена от 8 лева и 68 стотинки за километър извън градско без включен ДДС. Общинското предприятие БКС предлага извършването на същите услуги за външни клиенти на следните цени. За снегопочистване предлага цена от 56 лева на час без включен ДДС, което е много по-ниско от старите цени. За осоляване и обработка на улиците в град Враца с сол, общинско предприятие БКС предлага цена от 37 лева и 48 стотинки на декар без включен ДДС, което също е много по-ниско от старите цени. За извозването на контейнерите тип Бобър и Мево, общинско предприятие БКС предлага цена от 7 лева и 70 стотинки за километър извън градско без включен ДДС, което също отново е по-ниска цена от предишната предлагана услуга от търговското дружество. Видно от горизонтните цените предлагани от общинското предприятие за извършване на услуги на външни клиенти на предприятието предмет на вашето питане са намалени. Благодаря ви. Благодаря ви, господин кмет. Госпожо Дуарте. Благодаря ви за отговора. Аз ще изчакам да похарчим парите, да платим услугите и тогава ще коментираме въпрос. Благодаря. Да, благодаря. Но и последното ви питане, госпожо Дуарте. Уважаема госпожо Дуарте, във връзка с поставените вас въпроси, ви информирам, че възстановяването на асфалтовите настилки, почистването на отрепилните отпадъци и запълването на отворите от взетите проби ще приключат до 22 декември 2017 година. Прилагам ви и писмо от консул БГ Партнерс ООД град София с изходящото тяхно писмо по отношение на техническите становища, които са предоставили по отношение на вашето питане. Благодаря ви. Благодаря ви, господин кмета. Госпожо Дуарте. Благодаря ви, господин Каменов. Аз на предишното заседание ви казах, че квартал Колата придобие облика, който се надявам да придобие и вярвам, че ще придобие квартал Бистре. И искрено всички вярвам, че го желаят. Всичко го желаят на хората, които работят и поддържат улиците и пътно-ремонтните дейности, да много успеят да влязат в срока, защото времето няма да ни чака. Благодаря. Само обръщам внимание на всички колеги общински съветници, че по правилник общинският съветник има право в едно заседание да задава до две питания. Това беше компромис, тъй като уточнихме, че е свършена работа. Благодаря ви. За отговор на следващото питане давам думата на кмета на община Враца, господин Крин Камен, за която възрисим председател. Отговор на господин Иван Иванов, общински съветник, съвет Враца. Уважаеми господин Иванов, във връзка с отправено от вас питане относно управлението на гробищната парка на територията на община Враца, ви предоставям отговор по информация на господин Иван Иванов, директор на Русско предприятие Обрани дейности Враца в община Враца. И тъй като приложението е изключително голямо, предлагам да не го чета цялото, ако имате въпроси по него, няма въпроси, благодаря ви за това. Благодаря ви, господин Иванов.
Другите съветници, които имаха съветения, не ги виждам в залата. Така че ще се ми получи предполагам. Да, и съгласно правилника, защото не присъстват в залата, отговора не се чете. Така, по първата част от първата точка приключихме. Имате думата за питания. Госпожо Лаков. Благодаря, уважаеми господин председател, колеги и съветници, уважаеми господин кметове гости. Представям ви питането, което е относно състоянието и перспективата на базата на закритото основно училище Давид Тодоров Враца. Уважаеми господин Каменов, на територията на град Враца, в ШК Дъбника се намира сградата на закритото основно училище Давид Тодоров. Темата за състоянието е била обект и на други кметски екипи, общински съвети и медии. Още през 2010 година на 11 януари на страницата на община Враца е цитирано следните мерки. Специални мерки за охраната на сградата на Висше училище Давид Тодоров, квартал Дъбника, бяха предприети, след като кметът на община Враца доктор Костадин Шарков направи оглед на състоянието на сградата. Той разпореди да се създаде организация за установяване на денонощна охрана. Възстановени средства за хранването и водоподаването и са обособени помещения за охранителите. Въпреки охраната, която функционира и към настоящия момент, сградата видимо се руши. Щупени са почти всички стъкла, външни врати, самото отвличане нещо по-вероятно. Около сградата съществува и голям двор, който също постоян, прасове с много храсти и неосветен. На фона на добре изглеждащите в съседство с училището, два санирани блок 36 и другия, който е в съседство в ляво от хода на сградата, прави впечатление не само фрустриращата външна разлика в средата, но и не създава необходимата безопасност за децата на живеещите наоколо нашите граждани. В тази връзка е въпросът ми към вас, който е и на голяма част от жителите, най-вече от ЖК Дъбника. Какво е вашето виждане за бъдещето на сградата на закритото основно училище Давид Тодоров? Благодаря ви. Благодаря, господин Лаков. Здрави, колеги. Господин Христов. Господин председател, уважаеми си кмета, аз ще ви задам въпрос с връзка с едни циркулиращи слухове сред обществото по повод на проекта Резерика Туризъм без сезони. Въпросът ми е по този проект тече ли проверка от Европейската служба за борба с измамите ЛОВ, по отношение на кой период е въпросната проверка и имате ли информация кога ще приключи с окончателен доклад. Благодаря ви. Благодаря, господин Христов. Господин Петров. Благодаря, господин председател. Уважаеми господин Каменов, движението на пешеходците по улица Егзар Кьосиф е доста натоварено, тъй като близост до нея се намират автогарата, гарата, митницата, НАП и районната инспекция по опазване на околната среда. Тази улица пресичат и ученици от профилирана езикова гимназия Иоан Екзар, спортно училище Климент Охридски, начално училище Иван Вазов, и други да не ги изброяват. При всеки силен, по-силен дъжд, улица Екзархосев се превръща в река, която прави невъзможно преминаването от единия до другия тротуар. Тръгвайки от булевард 2 юни при пожарната, надолу по нея, пресичайки булевард Демокрация, водата стига до паркинга пред митницата и подлеза при ЖП гарата. Шахтите и капаците на шахтите не се почистват периодично, те са и недостатъчно да поемат голямото количество вода. Невъзможно е придвижването по тротуарите пеша, тъй като преминаващите автомобили буквално изплискват водата по прилежащите тротуари. По улицата, като част от тази вода, посмуква и в мазите на блок 46. Господин Каменов, на среща през пролета на среща с пенсионери, част от които живущи на улица Егзар Кьосиф, те са поставили наред с други проблеми и този, като вие сте поели ангажимент той да бъде решен. Те ме увериха, че до този момент не са взети мерки и не са предприети действия за решаването на проблема. Доказателство за това били проливният дъжд в края на месец ноември и началото на месец декември. Въпросът ми е, ще бъдат ли предприети такива мерки за решаването на проблема
или снеготопение при пролетните дъждове ще поставят отново на изпитание жителите на град Враца, които живеят на улица Екзар Кълчев или се приближат пеша по нея. Благодаря. Благодаря, господин Петров. Други колеги. Виждам. Уважаеми колеги, преминаваме на втора точка от дневния ред. Също е на доклад на председателя Синато, заповядайте. Уважаеми колеги, зачитам проекта за решение. Относно приемане на график за заседание на Общински съвет Враца за 2018 година. Общински съвет Враца на основание член 21 алинея 1 точка 23 от Закона за местното самоуправление и местната администрация и член 50 алинея 1 от Правилника за организация и дейността на Общински съвет Враца, неговите комисии и взаимодействието с Общинска администрация и при мотиви изложени документа записка приема. График за заседанията на Общински съвет Враца за периода 01.01.2018 до 31.12.2018 съгласно приложението на разделна част от настоящата решение. Благодаря. Имате думата за разисквания? Не виждам. Режим на гласуване. Гласуване с отделена ръка. Моля, който е за проекта за решение да гласува. Въздържали се? Няма. 29 гласа за, 0 против и 0 въздържали се. Проектът за решение се приема. Преминаваме към трета точка от дневния ред. Доклад от нова на председателя. Благодаря, господин Христов. Проект за решение относно определение на представител на община Враца в комисията за изработване на областна здравна карта. Общински съвет Враца на основание член 21 алинея 1 точка 23 от Закона за местното самоуправление и местната администрация и писмо с входящ номер 0400-637 от 30.11.2017 на министъра на здравеопазването и комитиви изложени документи реши възлага на кмета на община Враца да определи представител, който да вземе участие в комисията за изготвяне на областна здравна карта. Второ, информацията с определения представител да бъде изпратена по областна администрация. Благодаря. Имате думата за разисквания? Не виждам. Режим на гласуване. Моля, който е за предложението да гласува. Дигаме на ръка. Въздържали се. 30 гласа за и без против и въздържали се. Проектът за решение се приема. Колеги, по точка 4 от дневния ред давам думата на вносителя. Господин Бенарин Петров, за която си Петров. Благодаря. Уважаеми господин председател, колеги, господин кмет. Докладна записка относно приемане на правилник, изменение и допълнение на правилника за организацията и дейността на Общинския съвет Враца, негови комисии и взаимодействие с Общинската администрация. Предлагам изменение в член 24 алинея 1 от правилника и организацията и дейността на Общинския съвет Враца, неговите комисии и взаимодействие с Общинската администрация, като се отмени точка 10. В тази връзка предлагам проект на решение за приемане на правилника за изменение и допълнение на правилника в организацията и дейността на Общинския съвет и неговите комисии взаимодействието с Общинската администрация. Чета проект на решение. Общински съвет на основание член 21 алинея 3 от Закона за местно самоуправление и местната администрация реши. Приема правилник за изменение и допълнение на правилника организация за дейността на Общинския съвет Враца, неговите комисии за взаимодействието му с Общинската администрация съгласно приложение. Параграф единствен отменя текста на точка 10, член 24, алинея 1. Благодаря.
Благодаря, господин Петров. Колеги, имате думата за становище, мнение и предложение за изменение на проекта за решение. Заповядайте, господин Банчев. Колеги, аз предлагам да си върнем старото предложение на Вени, което беше 35% от, мисля, че на председатели от възнаграждението, защото ако искаме да работим, ние трябва да имаме възможност това да го правим. Сега Киро, неговите призиви не видях някакво стълковение, в социалните мрежи не видях особено вълнение. Киро по принцип не може да ни оплаши, а и доверието към него не знам дали е толкова голямо, тъй като той е сложил Путин в кабинета си, а се води в Мерседес С-класа. Сложил Живков, има 5 апартамента в София и тук гостната му е колко трябва да стане да допре на заседание. Така че това са, не знам защо го прави, защо се заяжда, негова си работа, но ние ако искаме да работим, няма как да го направим, като си плащаме от джоба за това. Затова моето предложение е 35%, както всъщност беше миналия път Вени, което му предложи. Благодаря. Благодаря, господин Банчев. Аз не чух някаква конкретика в предложението, така че какво означава старото предложение 35%? Просто не се подготви старото. Миналия път Вени, нали беше отмата до това. Колеги, не знам да може дали не може да го формулирам. Сега, колеги, становище от вносителя по това предложение. Във връзка искам да поясна малко от предното заседание. Внесох 35% увеличение на разходите в точка 10 от брутната заплата на председателя на Общинския съвет. Значи искам да поясня, че това нещо не беше моя еднолична идея. Това беше обсъдено на един от семинарите с много колеги от Общинския съвет. Мога да кажа смело, че около 20 човека бяха обединени в това нещо. Само че по различни съображения не искаха да станат вносители. Аз като вносител видях после колко човека ме подкрепиха. Някои от хората се дръпнаха или оплашиха, нямам представа. Просто заради един селски кмет, който дойде тук и като окупира микрофона като Георги Димитров на процеса и нещата взимаха друг оправ. Наистина хората имат нужда от тези средства, защото тези пари от 300 лева са гласувани при 9 години. От тогава, може би, стократно са качили услугите. И това мотивира да внеса тази точка, да отменим тези 300 лева и да спрат спекулациите. И да видим и тези патриоти, които толкова всички се направиха, че ги искат, да видим дали ще ме подкрепят, да махнем тези пари един път, винаги да се приключи всеки да се оправя сам. А сега, господин Банчев, чувам, че иска да внесе моето предното предложение. Ако се приеме неговото, аз бих оттегал моята точка, той тъй като с пълно противоречие. Значи, добре, друго имате ли да кажете? Сега няма как това да стане оттегля моята, пък това съм на Банчев. Възприемаш ли предложението на Банчев или да го гласуваме? Това е... Възприемам неговото предложение, тъй като той било и моя предна сесия. Как да, значи тук нямаме никаква конкретика. Той, да се, старото предложение е с 35%. Значи, тук... Той го предлага, обосновете го с него и оформете го. Ако ще отказваш от предложението, господин Банчев, да приключваме и да гласуваме. Няма как Влади да го формулира за Вени Руки. Дайте почивка 5 минути, много пъти сме го правили. Един момент, така на... Оля? Лиляна Давидкова.
председателю. Дайте 10 минути почивка. От група ли или от общинство? Да. Добре. 10 минути почивка. Колеги, местата, моля да проверкам форма. Залата присъства 34 общински съветника, имаме кворум, съгласно нашия правилник, продължаваме работа. Сега, само да ви кажа една бърза аритметика, така ни дава основание да ви кажа, че реално, ако това нещо най-малко се разбере и се приеме, до така степен ще изпадне в неликвидност бюджета, че просто не искам да ви споменавам цифри, но не е нормално това нещо да го приемем така на прима виста, без да сме го обсъдили. Предлагам на вносителя да оттегли точката и януари месец, преди приемане на бюджета, да се обсъди сериозно, да се видят какви са възможностите, тъй като предстоят да се разгледа и бюджетната рамка на държавния бюджет, който ще е основополагащ за нашия бюджет, тъй като там ще има трансфери допълнително, да се огледат реалното състояние и тогава да прецениме какви да бъдат аргументите по това искане, което е направено господин Петров. Така че аз, моето мнение, предлагам на господин Петров да си оттегли точката. Оттегляме. Брата на режима. При това положение господин Панчев и той оттегля точката, така че тази точка приключихме. Следващата точка от дневния ред. Отпускане на еднократна финансова помощ. Давам думата на вносителя, доктор Комицки. Заповядайте, господин Комицки. Благодаря. Уважаеми господин кмет, господин председател, колеги, ще ви зачита проекта за решение относно даване съгласие за финансово подпомагане на лица, живеещи на населените села. Извинявам се, другата съдна. За отпускане до кратна финансова помощ от Общински съвет Враца на граждани от община Враца по утвърдени правила на Постоянна комисия по здравеопазване и социални дейности. Общински съвет на основание на член 21, алинея 1, точка 23 от ЗМСМА. Правила и критерии за отпускане на кратна финансова помощ на граждани от община Враца и при мотиви, изложени в докладната записка, реши. Дава съгласие за отпускане на еднократна финансова помощ на лицата подали. Първо заявление с входящ номер 94-000-17-731 от 21.11.2017 година в размер на 130 лв. Второ заявление с входящ номер 940-001-7961 от 27.11.2017 година в размер на 120 лв. Трето заявление с входящ номер 94-000-17994 от 27.11.2018 в размер на 130 лева. Благодаря. Благодаря, доктор Комицки. Колеги, имате думата. Не виждам. Преминаване в режим на гласуване. Гласуването е по име. Ангел Иванов. Да. Божидар Джунов. Да. Борислав Банчев. Да. Валерий Стаменов. Да. Васил Василев. Да. Венелин Петров. Да. Венета Йошева, Влади Христов, да. Владислава Лакова, да. Георги Генов, да. Георги Комицки, да. Десислава Димитрова, да. Деян Бенински, да. Диляна Давидкова, да. Димитър Динков, да. Здравко Златев, да. Иван Иванов, да. Иван Кадлате, да. Иво Ралчовски, да. Красимир Ангелов, да. Маргарита Ангелов, да. Марияна Петкова, да. Марин Цветков, да. Мария Петрова, Наташка, да. Вълчовска, Нели Стоянова, да. Николай Николов, да. Павлин Петров, да. Пламен Ганецовски, Бомява, Румен Антов, за. Светлин Герасимов, за. Светослав Арнудов, за. Серка Кузманова, Таня Георгиева, Кинерията Георгиева и Светлина Домянска. С 34 гласа за, 0 против и 0 въздържали се, решението 5 се приема.
точка 6 давам думата на вносител на докладната записка, доктор Георги Комитски. Заповядайте, господин Комитски. Благодаря. Уважаеми господин председател, колеги, ще зачита проект за решение относно отдаване съгласие за финансово подпомагане на лица, живеещи на семейни начала, за извършване на изследвания и дейности по асистирана репродукция при безплодие. Общински съвет. На основание член 21, алинея 2, във връзка с член 21, алинея 1, точка 23 от ЗМСМА, правилник и организацията и реда на работата на Общинския фонд за асистирана репродукция и лечение на репродуктивни заболявания на семейства и лица, живеещи на семейни начала на територията на община Враца и три мотиви изложени в докладната записка, реши: първо, дава съгласие за финансово подпомагане на лицата, подали заявление с входящ номер 94-00-18-329 от 04-12-2017 година в размер на 2000 лв. Второ, възлага на сметка на община Враца да разпореди изплащането на сумата по точка 1 от дейност 24-69, други дейности по здравеопазването на лицата, подали в посочените заявления. Благодаря. Благодаря на доктор Комитски. Колеги, имате думата за становището, мнение и предложение за изменение и допълнение. Не виждам. Преминаваме в режим на гласуване. Гласуването отново е поименно. Ангел Иванов. За. Божидар Кулов. Да. Борислав Панчев. За. Валерий Стаменов. За. Васил Василев. За. Бенедин Петров. За. Венета Йошева. Влади Христов. За. Владислав Лаков. За. Георги Генов. За. Георги Кубицки. Десислава Димитрова. Деян Бенис. Дилиана Давидкова. Димитър Динков. Здравко Златев. Ивайло Христов. Иван Иванов. Иван Кадуарти. Игор Алчевски. Краси Ангелов. Маргарита Ангелова. Мариана Петкова. Марин Цветков. Мария Петрова. Наташка Вълчовска. Нелия Стоянова. Николай Никол. Павлин Петров. Румен Антов. За. Светлин Герасимов. За. Светослав Арнолдов. За. Серка Курбанова. Таня Георгиева. Кенрията Георгиева. И Цветелина Дамянска. Обявявам резултата. 34 за, 0 против, 0 въздържали се. Решението по точка 6 се приема. По точка 7 давам думата на заместник кмета на община Враца, госпожа Мария Попова. Заповядайте, госпожо Попова. Благодаря, господин председател. Уважаеми дами и господа общински съветници, предлагам ви проект на решение относно изменение на бюджета на община Враца за 2017 година. На основание член 21 алинея 2 във връзка с член 21 алинея 1 точка 6 от Закона за местното самоуправление и местната администрация, член 124 алинея 1, 2 и 3 от Закона за публичните финанси, член 44 алинея 1, 2 и 3 от наредбата за условията и реда за съставяне на тригодишната бюджетна прогноза за местните дейности и за съставяне, обсъждане, приемане, изпълнение и отчитане на бюджета на община Враца и при мотиви изложени в докладната записка реши: одобрява изменение по бюджета на община Враца за 2017 година, както следва. Добре. Точка 1. Одобрява промени по приходните бюджетни взаимоотношения и финансирането на бюджетното салдо в местните дейности, намаление по приходната част на бюджета в размер на 1 975 780 лв. Съгласно приложение номер 1. Така, колеги, имате думата за мнения, становища и предложения за изменения и допълнения. Господин Джунов. Уважаеми колеги, в тази докладна в момента, която се представя, беше добре да бъде кмета от среща. Уважаема госпожа Попова, но тук се разглежда въпроса с 9 милиона лева, които се решават по много интересен начин. Моля ви, разрешете Маринова да ни разкаже, че она вече не можахме да я чуваме до край, как така стана, че някой ни даде възможност. Обаче преди да отговори тя, аз не съм разследвал журналист. Обаче не може така да се подарява 9 милиона с едно решение, което сега предстои да готвим. Но съм събрал някакви документи, ако представляват интерес за нашите управляващи, за кмета и за председател на Общинския съвет.
да им ги дам тия документи и да говорят там, където трябва. Тия хора са овластени от нас и не може 9 милиона да ни... Кой ни ги опрощава сега? Те не са ни опростени. Но она вече само това чух, че сега да там ги отлагаме. Значи тия пари си стоят. Та община с тия 9 милиона е пратена на... Къде да ви кажа? Искам да дадете думата на госпожа Маринова да обясни как го проигра това номер та страна, така че ние вече сме опростени от някой. За момент. Отложим. Добре, благодаря, господин Джо. Сега, други колеги. Има предложение да се даде думата на директора на дирекция бюджет и финанси, госпожа Маринова, който е съгласен да дадем думата на госпожа Маринова. Моля да гласуваме. Против? Не виждам. Въздържали се? Също няма. 29 за. Значи, госпожо Маринова, заповядайте. Уважаеми господин председател, уважаеми госпожи и господа общински съветници, заместник кметове, колеги, гости, медии. Същия въпрос беше зададен и на комисиите. Отговорът е такъв. Съгласно решение на Общинския съвет е увеличен максималният размер на новия общински дълг за 2017 година и максималният общински дълг в края на 2017 година. Съгласно това решение на Общинския съвет трябва да се промени и общинския бюджет. Това, което се прави в общинския бюджет, е осигуряване на съответствие с решението на Общинския съвет за увеличение размера на общинския дълг през 2017 година. Увеличава се финансирането на бюджетното салдо с размер 9 268 000, размера на получените заеми и със същия размер се увеличават трансферите от бюджета за сметките за средства от Европейския съюз по приходната част на бюджета. Тоест в приходната част на бюджета имаме един път увеличение с 9 268 000, увеличение на получените заеми и със същия размер, със знак минус, тези средства предвиждаме да бъдат, да излезат от бюджета и да постъпат в сметката за средства от Европейския съюз. Това е промяната на бюджета, тя е в приходната част, местни дейности и не дава отражение в общата рамка на бюджета. Благодаря. Благодаря на госпожа Маринова. Колеги, други въпроси? Искам да питам, дали ще връщаме тия пари, защото тя е как? Господин Джунов, мисля, че беше ясна. Това нещо ще се получи, финансирането ще се получи като кредит. Ще се заложи в приходната част на бюджета един път със знак плюс и ще излезе със знак минус и ще отиде към системата от финансиране с европейски средства. Или тези средства ще се получат чрез кредитиране. И ще ги плащаме. Ще ги плащаме, това е страшно. За това ставаше въпрос. Да, благодаря. А иначе, що се отнася до търсенето на отговорност, способите са други. Чрез бюджета ние не можем да търсим отговорност. Господин Христов. Аз тук се чува, господин Джулов, той три пъти така интересни изказвания. Първо, аз като казах, че ще плащаме тези пари, и даже посочих кой според мен носи моралната отговорност за това нещо, ма нарекохте хулиган на следващата сесия. Първо ме ръкопляскахте, после ме нарекохте хулиган. Сега пак задавате въпроси. Аз честно казвам, се загубих в тази цялата нагла. Господин Джунов, за да си изясниме позициите. Първо, тези пари ще ги плащаме. И то не вие и аз може би ще платим част от тях, ама децата и внуците ми ще ги плащат. Защото на разполагаема сума 5-6 милиона годишно, 9 милиона и 300 хиляди лева кредит, нали как ще да го разсрочите в годините, ще ги плащаме. Тези пари, сега ако случайно някой не е разбрал, са платени в предния мандат. Не са ги одобрили от управляващия орган, наложили са ни финансова корекция, в момента тезичката преписка е в НАП.
Ако ние не вземем заем или хипотипа, аз казвам за някой, който не е разбрал, нас ще запорира банковите сметки на общината. От това ще проистекат първо спирането на заплати, което някои граждани ще кажат, ми тя администрацията и без това колко път да работи, няма ни плащане. Добре, това хайде. След това обаче спрат трансферите към детските градини, трансферите към училищата, трансферите към троебусен транспорт, които макар и малко отчисляваме, план сметката за отпадъците и ако искате да продължавате. Така че, за да се избягаме от тази ситуация, аз не одобрявам, нарочно взех думата да ви кажа, аз не одобрявам този заем. А това е най-тежкото гласуване, което сигурно ще ми случи в живота и решение. Но ние нямаме избор, защото, пак ви казвам, ще спрат всичките системи общински с финансиране. Така че този заем го теглим не защото искаме. Аз не искам. Ако от вас, колеги, искали ли сте ги този заем? Ние нямаме избор. А за отговорността се говори на предната и на по-предната сесия. Доколкото всички ние знаем, има сигнали, прокуратура, разследващи органи. Сега днес запитах за ЛОВ по друг проект, където според мен също и грози опасност да ни бъде наложена финансова корекция. Върви производство, господин Джунов, ние не сме нито съдии, нито прокурори, нито следователи, не можем да налагаме такава. А имуществена отговорност не може да се претендира, ако не се образува наказателно производство. От тук на там, ако искате още да се изясняваме, не ние клеп, господин Джунов, ще ги плащаме. Това е истина. И ще ги плащат и внуците ни, и сигурно и празниците. Защото на година госпожа Маринова е тук и тя ще обясни на мен и обяснява няколко стотни хиляди лева годишно или колко беше госпожа Маринова, ще погасяваме. Като сложите лихвите, сложете го в периода, разделете го на 9 милиона и 300. Извинете, колеги, ако съм бил малко по-развълнуван, на тази тема ми е. Добре, госпожа Лакова, следва Козлин Петров, следва Красен. Уважаеми господин председател, колеги общински съветници, заместник кметове, гости. Тук във връзка с изказването на господин Христо, все пак аз смятам, че трябва да предполагам, че на всички ни е ясно, че дори ако не бъде одобрен кредита, т.е. ако бъдат запорирани сметките и стане утежнение за дейността на община Враца, то и в другия случай, в който ако бъде одобрен кредита, връщането на тези по няколко стотин хиляди на година също ще утежни дейността на местни дейности. Така че, да не даваме си сметка, че и двата варианта са доста тежки като решение и като последици за община Враца, най-вече за жителите, които сме в община Враца. Това е. Благодаря. Благодаря, госпожа Лакова. Господин Петров, заповядайте. Една реплика само към господин Христов. Господин Христов и аз като господин Джунов не разбрах как ще връщаме тези заеми, кой ще ги връща и това дали не е същото като да връщаме 22 милиарда лева. И кой ще ги връща тия пари? Нашите внуци ли, кои ли и така нататък. Благодаря. Добре, Красимир Ангелов. Уважаеми колеги, решението на общински съвет е увеличаване лимита по кредита. Това не значи според мен, поне, че община Враца вече е получила кредит и според мен това е предмет на едно последващо решение за отпускане на кредит. Така че нашето решение е само за определяне на лимита, на максималния лимит на кредит. Ако греша, нека някой от специалистите ме прави, но според мен ние нямаме решение за поемане на кредит. Така ли е? Сега, господин Христов. Аз съгласен за това. Ще плащат децата и внуците. Ние сме на едно мнение, така че дори не разбрах каква е идеята на репликата, че ви отсочите държавния дълг, който аз не знам колко и не мога в момента да ви коментирам. Не знае какъв е по официалните данни, е 12 милиарда, ако казвате, че 22 няма спори. Отново не спорим, ще потърсим официални данни и ще коментирам. А що се касае до решението за лимита, това решение ние и възлагаме да се търси кредит. Тоест ние сме пред кредит всеки момент и ако не го изтеглим, то ще ни ложат запор. Вече ние сме възложили да се търси финансови институции, търсиме и финансовите институции, преговарят се, дали ще бъде лихвен, безлихвен, дано да е безлихвен или нисколихвен. Това е ситуацията. Благодаря ви. Уважаеми господин председател, аз мисля, че тази докладна визира изменение на бюджета на община Враца за текущата година, а всички други неща ги обсъдихме и те колкото и да са тежки вече са приети.
На всички е ясно, че той се плаща. Въпросът е да мине най-безболезнено, т.е. да не вкараме общината в бедствие. Но в момента приемаме изменение на бюджет. Да, благодаря, господин Радович, и други колеги. Не виждам. Преминаваме в режим на гласуване. Ангел Иванов. За. Божидар Джунов. Против. Борислав Банчев. Валери Станов. Въздържал. Васил Василев. За. Венелин Петров. Против. Венета Йошева. За. Владимир Христов. За. Владислава Лакова. За. Георги Генов. За. Георги Комицки. За. Десислава Димитрова. За. Деян Бенински. За. Деян Биткова. Димитър Динков. За. Здравко Златев. Против. Ивайло Христов. Иван Иванов. Против. Иван Кадуарти. Против. Игор Алчевски. Да. Краси Ангелов. Въздържал. Маргарита Ангелова. Да. Мариана Петкова. Да. Марин Цветков. За. Мария Петрова. Против. Наташка Вълчовска. Да. Нели Стоянова. Да. Николай Николов. Въздържал се. Павлин Петров. Против. Пламен Генецовски. Отсъства. Руменато. За. Светлин Герасимов. Светослав Арнолов. Да. Серка Кузманова. Да. Таня Георгиева. Да. Хериета Георгиева. Да. И Цветалина Дамяновска. Зачитам резултатите. 19 гласа за, 8 против и 7 въздържали се. Решението по точка 7 се приема. По точка 8 давам думата на заместник кмета на община Враца, госпожа Мария Попова. Заповядайте, госпожа Попова. Уважаеми дами и господа общински съветници, предлагам ви проект на решение относно приемане на план сметка по член 66 алинея 1 от Закона за местните данъци и такси за дейностите, управление на дейностите по отпадъци и чистота през 2018 година, определяне годишната стойност на услуги, за услугите по сметосъбиране, сметоизвозване и обработка на битовите отпадъци в регионалното депо, на стандартен съд според интензивността на обслужване, годишния размер на ставките и основите за облагане на жилищните и нежилищните имоти с такса за битови отпадъци за 2018 година. На основание член 21 алинея 2 във връзка с член 21 алинея 1 точка 7 от Закона за местното самоуправление и местната администрация и член 66 алинея 1 и член 67 от Закона за местните данъци и такси и при мотиви, изложени в докладната записка, реши: точка 1. Приема план сметката по член 66 алинея 1 от Закона за местните данъци и такси за дейностите, управление на дейностите по отпадъците и чистота на община Враца през 2018 година, съгласно приложение номер 1. Точка 2. Определя годишната стойност за услугите по сметосъбиране, сметоизвозване и обработка на битовите отпадъци в регионалното депо на стандартен съд с интензивност по райони съгласно заповед 1814 от 31 октомври 2017 година на кмета на община Враца за 2018 година и годишния размер на ставките и основите за облагане на жилищните и нежилищните имоти с такса за битови отпадъци за 2018 година, съгласно приложение номер 2. Благодаря, госпожа Попова. Колеги, имате думата за мнения, становища и предложения за изменение и допълнение на проекта за решение. Не виждам. Преминаваме в режим на гласуване. Ангел Иванов. За. Божидар Джунов. За. Борисов Банчев отсъства. Валери Станов. Въздържал. Васил Василев. Да. Венелин Петров. Въздържал. Венета Йошева. Да. Влади Христов. Да. Владислава Лакова. Въздържал. Георги Генов. За. Георги Комицки. Да. Десислава Димитрова. Деян Бенински. Да.
Диляна Давидкова, Димитър Динков, Здравко Златев, Ивайло Христов, Иван Иванов, Иванка Дуест, Игор Алчевски, Краси Ангелов, Маргарита Ангелова, Марияна Петкова, Марин Цветкова, Мария Петрова, Наташка Вълчовска, Нели Стоянова, Николай Николов, Павлин Петров, Румен Антов, Светлин Герасимов, Светослав Арнолдов, Стефка Кузманова, Таня Георгиева, Елията Георгиева и Цветелина Дамянска. Госпожо Дамянска. Обявявам резултата. 22 гласа за, 0 против, 12 въздържали се. Решението по точка 8 се приема. По точка 9 давам думата на заместник кмета на община Враца, госпожа Мария Попова, за която госпожа Попова. Благодаря ви. Уважаеми дами и господа общински съветници, предлагам ви проект на решение относно приемане на първо четене на наредба за изграждане и възстановяване на елементите на техническата инфраструктура на територията на община Враца. На основание член 21, алинея 1, точка 23 и алинея 2 от Закона за местното самоуправление и местната администрация във връзка с член 72 и член 74 от Закона за устройство на територията, член 26, алинея 3 и алинея 4 от Закона за нормативните актове и член 71, алинея 4, член 77, алинея 1 от Правилника за организацията и дейността на Общински съвет Враца, на неговите комисии и взаимодействието на общинска администрация, и при мотиви изложени в докладната записка, реши приема на първо четене наредба за изграждане и възстановяване на елементите на техническата инфраструктура на територията на община Враца съгласно приложение 1, неразделна част от настоящото решение. Точка 2. Насрочва обществена консултация по проекта по точка 1, която ще се проведе на 19 януари 2018 година от 17 часа в конференцията за зала на Общински съвет Враца. Точка 3. Възлага на кмета на община Враца изпълнението по точка 2 от настоящото решение. Благодаря, госпожа Попова. Колеги, имате думата за становища, мнения и предложения за изменение и допълнение. Точка 11, точка 9. Настояте. Наредбата се приема на първо четене. Принцип. Общественото обсъждане определено в точна дата съгласно изискванията на закона за нормативните актове и нашия правилник, така че няма. Преминаваме към режим на гласуване. Ангел Иванов, Борислав Джунов, Борислав Банчев, Валери Станов, Васил Василев, Валерин Петров, Венета Йошев, Влади Христов, Борислав Лаков, Георги Генов, Георги Комица, Десислава Димитрова, Диан Бенински, Диляна Давидкова, Димитър Динков, Здравко Златев, Ивайло Христов, Иван Иванов, Иван Шадуаште, Игор Алчевски, Краси Ангелов, Маргарита Ангелова, Мариан Петкова, Марин Цветков, Мария Петрова, Наташка Вълчовска, Нели Стоянова, Николай Николов, Павлин Петров, Румен Антов, Светлин Герасимов, Светослав Арнолдов, Стефка Кузманова, Таня Георгиева, Хенрията Георгиева и Цветелина Дамянска. Господин Петров, последно. Добре, благодаря. Благодаря.
Обявявам резултата 26 гласа за, 0 против, 8 въздържали се. Решението по точка 9 се приема. По точка 10 давам думата на заместник-кмета на община Враца, госпожа Мария Попова, за която е госпожа Попова. Благодаря, господин председател. Уважаеми дами и господа общински съветници, предлагам ви проект на решение относно приемане на проект на наредба за изменение и допълнение на наредба за условията и реда за управление и разпореждане с общински жилища. На основание член 21, алинея 1, точка 23 и алинея 2 от Закона за местното самоуправление и местната администрация, във връзка с член 45а, алинея 1 от Закона за общинската собственост, член 26, алинея 3 и 4 от Закона за нормативните актове, член 77, алинея 2 от Правилника за организацията и дейността на Общински съвет Враца, неговите комисии за взаимодействието му с общинската администрация и при мотиви изложени в докладната записка, реши: приема проект на наредба за изменение и допълнение на наредба за условията и реда за управление и разпореждане с общински жилища, приета с решение номер 311 от протокол номер 27 от 29 януари 2009 година на Общински съвет Враца, последно изменено и допълнено с решение на Общински съвет Враца номер 966 от 31 март 2015 година, съгласно приложение 1 на разделна част от настоящото решение. Благодаря, госпожа Попова. Колеги, имате думата за становища, мнения и предложения. Господин Христов. Господин председател, уважаеми колеги, предишната комисия беше още там, винаги се пропуска нещо. Пропуснали сме да огледаме проекта за наредбата и сме оставили два текста, които според мен са накривани. Анализирам конкретно предложенията параграф 4, които касаят изменението на член 29 и по-конкретно линия 1 от него, в който искаме от кандидатите за ведомствени жилища да представят удостоверение с декларирани данни от дирекция МВР при община Враца на кандидата и членовете на неговото семейство, като считам, че това е излишна административна тежест, тъй като това е може да се направи с вътрешна служебна проверка. Също и текст, който е параграф 5, член 30, който касае член 30 от наредбата, и по-конкретно точка 2 от алинея 4, където също се изисква служебни бележки за липса на задължения по нейното правоотношение, т.е. от едната стая на отдел общинска собственост взимаме бележка, която носиме в другата стая на отдел общинска собственост. Поради което ви предлагам в параграф 4 да отпадне първото тире при изброяването, въпросно удостоверение за декларирани данни. Извинявайте, второто тире, защото имаме преди това и друго. Да, между другото, не може да ги номерираме с точки. Възразявали вносителът да ги номерираме с точки, като първото тире стане мотивирано предложение, се превърне с точка първа, след което удостоверение за вписвания, което сега е трето тире, да стане точка втора, като отпадне текста на второто тире. И другото ми предложение в параграф 5, който касае член 30, алинея 4, да се премахне предложението по точка 2, като точка 3 съответно се преномерира като точка 2. Благодаря. Благодаря, господин Христов. Към вносителя, техният предложение за техническото промяна, номериране на точки. Вносителя възприема ли предложението, предложените изменения? Възприемам направеното предложение. Да, благодаря. Още повече искам да ви кажа, че в сега действащите подзаконни нормативни актове на Общинския съвет, които сме приемали, навсякъде, където има такива изисквания за представяне на разни документи, които се издават от самата администрация, прокуратурата ни атакува и ги отменя като незаконосъобразно искане, така че ние ще направим ревизия на почти всички, където има такива елементи, ще бъдат изчистени. Надявам се юристите на общината да влезат в действие. Други колеги? Не виждам. Преминаваме в режим на гласуване.
Ангел Иванов. За. Божидар Джунов. За. Валерий Стаменов. За. Васил Василев. За. Венелин Петров. За. Венета Йошева. За. Влади Христов. Владислава Лакова. Георги Генов. За. Георги Комицки. Десислава Димитрова. За. Деян Бенински. За. Дилиана Давидкова. Димитър Динков. Здравко Златев. Ивайло Христов отсъства. Иван Иванов. Иван Кадуарт. Иво Ралчевски. Краси Ангелов. Маргарита Ангелова. Марияна Петкова. Марин Цветков. Мария Петрова. Наташка Велчовска. Нели Стоянова. Николай Николов. Павлин Петров. Румен Антов. Светлин Герасимов. Светослав Арнолдов. Стефка Кузманова. Таня Георгиева. Хиелията Георгиева. И Цветелина Дамянска. Обявявам резултата. 27 гласа за, 0 против и 7 въздържали се. Решението по точка 10 се приема. По точка 11 давам думата на заместник кмета на община Враца, госпожа Петя Долапчиева. Заповядайте, госпожа Долапчиева. Уважаемо председателство, уважаеми дами и господа общински съветници, колеги, предлагам проект решение относно изменение и допълнение на правилното устройство и дейността на Общинско предприятие спорт и туризъм. Общински съвет на основание член 21, алинея Д от Закона за местното самоуправление и местната администрация, във връзка с член 52, алинея 4 от ЗОС и член 24 от правилника за организация и дейността на Общинско предприятие спорт и туризъм и при мотиви подробно изложени в докладната записка реши. Първо, променя правилника за организацията и дейността на Общинско предприятие спорт и туризъм по отношение структурата на предприятието, като увеличава общата численост на персонала в Общинско предприятие спорт и туризъм от 74 на 75 човека, от които за дейност туризъм 39 бройки и за дейност спорт 36 бройки. Второ, преобразува длъжностите в дейност туризъм от длъжност пазач, дейност туризъм, длъжност работник поддръжка в дейност спорт 1 брой. От длъжност камериер, дейност туризъм, длъжност администратор хотел, дейност туризъм, 1 брой. От длъжност шофьор на атракционно влакче, дейност туризъм, длъжност шофьор автобус, дейност туризъм, 1 брой. От длъжност шофьор снабдител, дейност туризъм, от длъжност работник поддръжка шофьор, дейност спорт, 1 брой. Трето, открива нова длъжност, дейност спорт. Организатор спомагателни дейности с код по национален класификатор 334-33-007, 1 брой. Четвърто, утвърждава нова структура на длъжностите в Общинско предприятие спорт и туризъм, съгласно приложение номер 2. Пето, упълномощава кмета на Община Враца да извърши промени в бюджета на Общинско предприятие спорт и туризъм в съответствие с извършените структурни промени. Благодаря, госпожа Долапчиева. Колеги, имате думата. Не виждам. Преминаваме в режим на гласуване. Гласуването мое поименно. Ангел Иванов. За. Божидар Джунов. За. Валерий Стаменов. За. Васил Василев. За. Венелин Петров. За. Венета Йошева. За. Влади Христов. За. Владислава Лакова. За. Георги Генов. За. Георги Комицки. За. Десислава Димитрова. За. Деян Бенински, Лилиана Давидкова, Димитър Динков, Здравко Златев, Ивайло Христов отсъства, Иван Иванов, Иван Кадуарт, Иво Ралчевски, Краси Ангелов, Маргарита Ангелова, Марияна Петкова, Марин Цветков, Мария Петрова, Наташка Велчовска, Нели Стоянова, Николай Николов, Павлин Петров, Румен Антов, Светлин Герасимов, Светослав Арнолдов, Стефка Кузманова, Таня Георгиева, Хиелията Георгиева и Цветелина Дамянска.
34 гласа за, 0 против и 0 въздържали се. Решението от точка 11 се приема. Колеги, ще се мобилизираме ли това да свършим? Добре. По точка 12 от дневния ред давам думата на заместник кмета на община Враца, госпожа Петя Долапчева, за която госпожа Долапчева. Уважаемо председателство, дами и господа общински съветници, колеги, предлагам проект на решение относно приемане на решение за промяна на наименованието на Дневен център за възрастни хора с увреждания, Дневен център за деца и възрастни хора с увреждания Зорница и Дом за възрастни хора с умствена изостаналост село Трикладенец. Общински съвет на основание член 21 Алинея 2 във връзка с член 21 алинея 1 точка 23 и член 17 алинея 1 точка 7 от Закона за местното самоуправление и местната администрация, член 18 алинея 1 точка 2 от Закона за социалното подпомагане, член 36 алинея 2 точка 2 буква А и буква Б, член 36 алинея 3 точка 2 буква А от Правилника за прилагане на Закона за социалното подпомагане и в изпълнение на параграф 40 от Преходните заключителни разпоредби на постановление 288 от 4 ноември 2016 година за изменение и допълнение на ППЗСП, изменено и допълнено с постановление 34 от 16 февруари 2017 година на Министерски съвет реши: Първо, дава съгласие да бъде променено наименованието на Дневен център за възрастни хора с увреждания с адрес град Враца, улица Беласица 1, етаж 4, като се преименува на Дневен център за пълнолетни лица с увреждания. Второ, дава съгласие да бъде променено наименованието на Дневен център за деца и възрастни Зорница с адрес ЖК Ценичев, като се преименува на Дневен център за деца или младежи с увреждания. Трето, дава съгласие да бъде променено наименованието на Дом за възрастни хора с изключване с останало съдрес село Трикладенци или Юри Газари № 16, като се преименува в Дом за пълнолетни лица с умствена изостаналост. Четвърто, възлага на кмета на общината да изпрати решението на Общински съвет Враца до регионална дирекция социално подпомагане град Враца за изготвяне на предложение до изпълнителния директор на Агенцията за социално подпомагане. Благодаря, госпожа Долапчева. Колеги, имате думата за становища и мнения и предложения за изменения и допълнения. Госпожо Дуарте, не желаете? Добре, благодаря ви. Други колеги, това означава, че сте се мобилизирали. Така, преминаваме в режим на гласуване. Гласуването е вдигане на ръка, който е съгласен проекта за решение по точка 12 да стане решение на Общински съвет Враца, моля да гласува. Против? Няма. Въздържали се? Също няма. С 32 гласа за, 0 против и 0 въздържали се. Решението по точка 12 се приема. Следващата точка от дневния ред, точка 13, преномерирана 13, или 15 по раздадение. Давам думата на заместник кмета на община Враца, госпожа Мария Попова. Здравейте, госпожо Попова. Благодаря, господин Антов. Уважаеми дами и господа общински съветници, предлагам ви проект на решение относно учредяване безвъзмездно право на ползване върху недвижим имот, представляващ складови помещения и гараж, находящ се в сграда с идентификатор 122.59.1019.246.1.1 по кадастралната карта на град Враца, улица Искър номер 1, в полза на Министерство на вътрешните работи за нуждите и дейността на регионална дирекция пожарна безопасност и защита на населението на град Враца. На основание член 21 алинея 1 точка 8 и алинея 2 от Закона за местното самоуправление и местната администрация, член 39 алинея 3 и 5 от Закона за общинската собственост и при мотиви изложени в докладната записка реши: Точка 1. Учредява право на ползване върху недвижим имот, частна общинска собственост, представляващ въпроси складови помещения, един брой гараж и коридор с обща площ 176,88 квадратни метра, находящ се в сграда по
кадастралната карта на град Враца на улица Искър, номер 1 в полза на Министерство на вътрешните работи за нуждите и дейността на Регионална дирекция пожарна безопасност и защита на населението град Враца, териториална структура на Главна дирекция пожарна безопасност и защита на населението. Точка 2. Правото на ползване по точка 1 се учредява безвъзмездно за срок от 10 години. Точка 3. Възлага на кмета на община Враца да извърши всички последващи действия по изпълнение на настоящото решение. Благодаря, госпожа Попова. Така, на комисията се взе решение да чуем представителя на пожарна безопасност и защита на населението. Той се намира в залата. Предлагам да му дадем думата за разяснение. Който е съгласен да дадем думата на директора на регионална дирекция пожарна безопасност и защита на населението, моля да гласува. Против? Няма. Въздържали се? Няма. Заповядайте, господин Ков. Извинявам се, Димитров. Николай Димитров. Да. Уважаеми господин председател, уважаеми дами и господа общински съветници, искаме продължаването на ползването на този имот, тъй като Враца е определен за един от частите в България, център за повишаване реакцията при наводнения. На общата стойност на този проект е 1 140 000 лева. Тази година изтече срока на ползването на имота. Трябва да имаме основание за извършването на ремонт на тези помещения, тъй като те са ползвани от бившата градна защита, че сега сме едно. За да се извърши ремонт и да се обособи кабинет за обучение на хора с неравностойно положение. По тази програма, казах само за строително ремонтните работи са 1 140, са на 22 декември в автобус, който е по тази оперативна програма. Така че моля да подкрепите моето предложение за предоставяне на този имот за още 10 години, за да могат да му извършат ремонт и да се направят всички дейности. Благодаря. Да, благодаря, господин Димитров. Както всички разбрахме, ще се прави модерен център за обучение на хора с неравностойно положение, което е изключително позитивно за нашия град. Колеги, имате думата за други становища, мнения, предложения. Господин Христов. Аз понеже много държа да уточня. Искате да кажете, че няма да ползвате гаража като гараж, а в целия имот, който е 176-78, планирате реновиране на имота и създаване на център. Така ли, че не разбравя? Като гараж говорим или като част от центъра? Гаражи, помещенията, които са, ще се ползват и като гараж, и като обучение. А в този гараж ще стоят въпросния бус, разбрах, благодаря ви. Други колеги, не виждам. Преминаваме в режим на гласуване. Гласуваното е поименно. Ангел Иванов. За. Божидар Джунов. За. Валерий Стаменов. За. Васил Василев. За. Венелин Петров. За. Венета Йошева. За. Вали Христов. За. Владислава Лакова. За. Георги Георгиев. За. Георги Комицки. За. Десислава Димитрова. Диан Бенис. За. Дилиана Давидко. Да. Димитър Динков, да. Здравко Златев, да. Ивайло Христо, Иван Иванов, да. Иван Кадуарти, да. Игор Арчус, да. Краси Ангелов, да. Маргарита Ангелова, да. Марияна Петкова, да. Марин Цветков, да. Мария Петрова, да. Наташка Вълчовска, да. Нели Стоянова, да. Николай Николов, да. Павлин Петров, да. Румен Антонов, да. Светлин Герасимов, да. Светослав Армодов, да. Стефка Кузманов, да. Таня Георгиева, да. Елията Георгиева, да. И Цветелина Дамяновска. Да.
Обявявам резултата 34 гласа за, 0 против, 0 въздържали се. Решението по точка 13 се приема. Последващата точка 14 давам думата на заместник кмета на община Враца, госпожа Мария Попова. Заповядайте, госпожо Попова. Благодаря, господин председател. Уважаеми дами и господа общински съветници, предлагам ви проект на решение относно учредяване право на пристрояване към жилищен блок, построен в общински поземлен имот. По кадастралната карта на град Враца съставляваш УП 1164 в квартал 101, централна градска част, град Враца, по действащия регулационен план на града. На основание член 21, алинея 1, точка 8 и алинея 2 от Закона за местното самоуправление и местната администрация, член 38, алинея 2 и 4 от Закона за общинската собственост, във връзка с член 44 и 45, от наредбата за реда за придобиване, управление и разпореждане с общинско имущество и при мотиви подробно изложени в докладната записка, реши: одобрява експертна оценка от 31 ноември 2017 година на независим оценител инженер Лариса Ангелова, съгласно която пазарната стойност на правото на пристрояване на балкон към самостоятелен обект в сграда, представляващ апартамент 2, находящ се на първия етаж от вход А на жилищен блок, построен в общински поземлен имот, съставляващ УП 1164 от квартал 101, централна градска част, по регулационния план на град Враца, възлиза на 1000 лева или по 112 лева и 36 стотинки на квадратен метър за 8 квадрата и 90 за 8,90 квадратни метра, разгърнат за застроена площ. Дава съгласие да се учреди право на пристрояване на балкон към обекта по точка 1, съгласно одобрения архитектурен проект върху 8,90 квадратни метра, разказаната застроена площ в полза на собственика на обекта Даниела Ценова Атанасова, възмездно по одобрената пазарна цена. Точка 3. Възлага на кмета на община Враца да извърши всички последващи действия по изпълнение на настоящото решение. Благодаря, госпожа Попова. Колеги, имате думата за становища, мнения и предложения за изменение и допълнение по проекта за решение. Не виждам. Преминаваме в режим на гласуване. Ангел Иванов. За. Божидар Джунов. Да. Валери Станамев. За. Васил Василев. Да. Венелин Петров. Венета Йоша. Вали Христов. Владислава Лакова, да. Георги Генов, да. Георги Комиц, да. Десислава Димитрова, да. Аян Бенис, да. Диляна Давидкова, да. Димитър Динков, Драко Златев, да. Ивайло Христов, отсъства Иван Иванов, да. Иван Кадварц, да. Иво Ралчев, Краси Ангелов, да. Маргарита Ангелова, да. Марияна Петкова, да. Марин Цветков, да. Мария Петрова, да. Наташка Вълчовска, да. Елена Стоянова, да. Николай Николов, за. Павлин Петров, да. Румен Антов, за. Светлин Герасимов, за. Светослав Арнолов, за. Сетка Кузманова, за. Таня Георгиева, да. Хенриета Георгиева, за. И Цветлина Домянска, за. Обявявам резултата 28 гласа за, 0 против и 4 въздържали се. Решението по точка 14 се приема. По точка 15 давам думата на заместник кмета на община Враца, госпожа Мария Попова. Заповядайте, госпожо Попова. Благодаря ви, уважаеми дами и господа общински съветници. Предлагам ви проект на решение относно прекратяване на съсобственост чрез продажба на общинската част от недвижим имот, представляващо регулиран поземлен имот 6293 в квартал 41 по действащия устройствен план на село Човек. На основание член 21, алинея 1, точка 8 и алинея 2 от Закона за местното самоуправление и местната администрация, член 35, алинея 4, точка 2 и член
36 алинея 1, точка 2 от Закона за общинската собственост във връзка с член 33, алинея 1, точка 1, член 38, член 42, алинея 1, точка 2, алинея 3 и член 45 от наредбата за реда за придобиване на управление и разпореждане с общинско имущество и при мотиви, предложени в обратната записка. Реши. Одобрява пазарна оценка от 28 ноември 2017 година на независим оценител Марията Минкова, съгласно която пазарната стойност на общинската част от УПИ 6293 в квартал 41 по действащия регулационен план на село Челопек, представляваща 74 части от 1080 идеални части от регулирания подземлен имот, състоящи се от квартал 74 квадратни метра, незастроен терен, актувани с акт за частна общинска собственост номер 3134 от 23 ноември 2017 година, възлиза на 870 лева без ДДС или по 11 лева и 72 стотинки на квадратен метър. Точка 2. Възлага на кмета на община Враца да проведе процедура за прекратяване на съсобственост чрез продажба на общинската част от имота по точка 1 в полза на собствениците Цветан Петров Илиев, Евгений Цветанов Илиев и Пламен Цветанов Илиев, съразмерно с частите им по одобрената пазарна цена. Благодаря, госпожа Попова. Колеги, имате думата за мнение и становище. Не виждам. Преминаваме в режим на гласуване. Гласуваното е поименно. Ангел Иванов, за. Владислав Джунов, да. Валерий Станов, да. Васил Василев, да. Венелин Петров, да. Венета Йошева, да. Влади Христов, да. Владислава Лакова, да. Георги Генов, да. Георги Комицки, да. Десислава Димитрова, да. Деян Беренски, да. Лиляна Давидкова, да. Димитър Динков, да. Здравко Златев, да. Иван Иванов, да. Иван Кадуарте, да. Иво Ралчевски, да. Красимир Ангелов, да. Маргарита Ангелова, да. Марияна Петкова, да. Марин Цветков, да. Мария Петрова, да. Наташка Вълчовска, да. Нели Стоянова, да. Николай Николов, да. Павлин Петров, да. Румен Антов, за. Светлин Герасимов, за. Светослав Агнов, за. Стетка Кузманова, да. Таня Георгиева, да. Хенриета Георгиева, за. И Цветелина Дамянска. Резултата 34 за, 0 против и 0 въздържали се. Решението се приема. Последващата точка от дневния ред, точка 17, давам думата на заместник 16. От дневния ред давам думата на заместник кмета на община Враца, госпожа Мария Попова. Заповядайте, госпожо Попова. Благодаря ви. Уважаеми дами и господа общински съветници, предлагам ви проект на решение относно предоставяне на земеделски земи от Общински подземлен фонд за обезщетяване на собственици по реда на параграф 27, алинея 2, точка 2 и 3 от преходните и заключителни разпоредби към Закона за изменение и допълнение на Закона за собствеността и ползването на земеделските земи, прият с Държавен вестник брой 62 от 10 август 2010 година. На основание член 21, алинея 2 от Закона за местното самоуправление и местната администрация, във връзка с член 45Ж, алинея 2 от правилника за прилагане на Закона за собствеността и ползване на земеделските земи и при мотиви изложени тук в едната записка във връзка с изпълнение на задължението си по параграф 27, алинея 2, точка 2 и 3 от преходните и заключителни разпоредби към Закона за изменение и допълнение на Закона за собствеността и ползване на земеделските земи, прият с Държавен вестник брой 62 от 10 август 2010 година, реши. Дава съгласие да бъдат предоставени на наследниците на Георги Петров Долин поземлени имоти, находящи се в землището на село Бели извор, община Враца, както следва. Поземлен имот номер 005047 с площ от 5,136 декара в местността Пашовото, пета категория, с начин на трайно ползване нива. Поземлен имот номер 005047
5067 с площ от 6,452 декара. Местността Пашовото, пета категория, с начин на трайно ползване нива. Поземлен имот номер 008008 с площ от 7,002 декара. Местността Марковото, пета категория, с начин на трайно ползване нива. Част от поземлен имот номер 036014 селия с площ от 14,004 декара. Местност Габера, девета категория, начин на трайно ползване нива, а именно поземлен имот с проектен номер 036014А с площ от 10 декара и 1 ар. Съгласно скица проект номер 1 към предложение за настаняване по съдебно решение, приложено към искане с входящ номер 879 от 8 юни 2017 година на Общинска служба земеделие. Решението да се връчи по реда на Административно-процесуалния кодекс на лицето, подало искането до Общинска служба земеделие Враца и служебно на Общинската служба по земеделие. Благодаря. Благодаря на госпожа Попова. Колеги, имате думата. Не виждам. Преминаваме в режим на гласуване. Гласуването е поименно. Ангел Иванов. За. Божидар Джунов. За. Валерий Стаменов. За. Васил Василев. За. Венерин Петров. За. Венета Йошева. Да. Влади Христов. Да. Владислава Лакова. За. Георги Генов. За. Георги Комицки. За. Десислава Димитрова. За. Деян Бенис. За. Дилиана Давидкова. За. Димитър Динков. За. Здравко Златев. Ивайло Христов го няма. Иван Иванов. Да. Иван Кадуер. Да. Игор Алчевски. Краси Ангелов. Да. Маргарита Ангелова. Да. Мариан Петкова. Да. Марин Цирков. Да. Мария Петрова. Да. Наташка Белчовска. Да. Неви Спиранова. Да. Николай Николов. Да. Николай Николов. Добре. Павлин Петров. Да. Румен Антов. За. Светлин Герасимов. За. Светослав Арнолов. За. Стефан Козманов. Да. Таня Георгиева. Да. Кирията Георгиева. Да. И Цветелина Дамянска. Да. Резултатите 34 гласа за, 0 против и 0 въздържали се. Решението по точка 16 се приема. Точка 17 от дневния ред давам думата на заместник-кмета на община Враца, госпожа Мария Попова. Заповядайте, госпожо Попова. Благодаря, господин председател. Уважаеми дами и господа общински съветници, предлагам ви проект на решение относно допускане и изработването на проект за подробен устройствен план, план за регулация и застрояване, за промяна на предназначението на земеделска земя в местността Елхата, землището на град Враца. На основание член 21, алинея 1, точка 11 и алинея 2 от Закона за местното самоуправление и местната администрация, член 124а, алинея 1, във връзка с член 110, алинея 1, точка 1 от Закона за устройство на територията, решение по точка 5 от протокол номер 22 от 30 ноември 2017 година на Общински експертен съвет по устройство на територията и при мотиви, изложени в докладната записка, реши. Допуска изработването на проект за подробен устройствен план, план за регулация и застрояване за промяна на предназначението на земеделска земя, местността Елхата, землището на град Враца и обособяване на горния поземлен имот в урегулиран поземлен имот с предназначение за движение и транспорт за тир, паркинг и обслужваща зона. Застрояването в новообособения урегулиран поземлен имот да се предвиди с височина до 10 метра, плътност до 80%, озеленяване до 20% и до 2,5% в устройствена зона, чисто производствена зона с предназначение за движение и транспорт за тир, паркинг и обслужващи сгради. Подробният устройствен план, план за регулация и застрояване да се разработи съгласно изискванията на наредба номер 8 от 2001 година на Министерство на регионалното развитие и благоустройство за обема и съдържанието на устройствените схеми и планове. Към окончателния проект за подробен устройствен план да се приложи план схеми на техническата инфраструктура съгласно член 64 алинея 2 от Закона за устройство на територията,
както и да се приложи подробен комуникационно-транспортен план за пътна връзка съгласно изискванията на протокол от 16 октомври 2017 година на областно пътно управление Враца. Точка 4. Възлага на кмета на община Враца на основание член 124б, алинея 2 от Закона за устройство на територията, от 7-дневен срок от приемане на настоящото решение да го разгласи с обявление на определените за това места в сградата на община Враца и да го публикува на интернет страницата на общината и в един местен вестник. Решението не е подлежи на оспорване съгласно член 124б, алинея 4 от Закона за устройство на територията. Благодаря, госпожа Попова. Колеги, имате думата. Не виждам. Преминаваме в... Изчакваме да се дораздадат кликовете и ще преминем към гласуване. Надявам се, че не са с финансови средства. Надяваме се, че са. Ние се надяваме да са. Добре. Кликовете има картички. Картичката има, да, има пожелание. Сега, което е съгласен проекта за решение по точка 17 да стане решение на Общински съвет Враца, моля да гласува. Против. Против. Ама. Въздържали се. Също няма. С 34 гласа за, 0 против и 0 въздържали се. Решението по точка 17 се приема. След зачитане на точка 18 ще ви се раздадат кликовете с финансовите средства. По етапа се. Аз отразявам записа. По точка 18 от дневния ред давам думата на заместник, което на община Враца, госпожа Мария Попова, съдяща госпожа Попова. Благодаря, господин председател. Предлагам ви проект за решение относно изработването на приемане на доклад за изработването на проект за общ устройствен план на община Враца. На основание член 21, алинея 1, точка 11 и алинея 2 от Закона за местното самоуправление и местната администрация, във връзка с член 127, алинея 9 на територията и при мотиви изложени в доклада, реши, приема докладът на кмета на община Враца относно извършените дейности през 2017 година по изработване на проект Общ устройствен план на община Враца, включваше екологична оценка и оценка за съвместимост в териториален обхват, съгласно член 105.1 от Закона за устройство на територията. Благодаря, господин Попова. Колеги, имате думата за становища, мнения и предложения за изменение и допълнение съответно. Не виждам. Преминаваме в режим на гласуване, който е съгласен проекта за решение. По точка 18, да стане решение на Общински съвет Враца, моля да гласува. Против? Няма. Въздържали се? Също няма. 34 гласа за, 0 против и 0 въздържали се. Решението по точка 18 се приема. По следващата точка от дневния ред, точка 19, давам думата на заместник кмета на община Враца, госпожа Петя Долапчиева. Заповядайте, госпожа Долапчиева. Добре, уважаема председателство, дами и господа общински съветници, колеги. Предлагам проект за решение относно утвърждаване състава на Обществения Ботевски организационен комитет за 2017 година. Общински съвет на основание член 21 алинея 3 от Закона за местното самоуправление и местната администрация и във връзка с член 20 от правилника за синдиците, празниците и наградите на община Враца и при мотиви изложени в докладната записка реши.
Утвърждава състава на Ботевския организационен комитет, както следва. Председател Карим Ганов, кмет на община Враца. Членове, както следва в таблицата. Предлагам на точка 14, началник отдел канцелария на кмета, да бъде вписан в името Инна Цветкова. Благодаря. Благодаря, госпожа Долатиева. Колеги, имате думата. Госпожа Лакова. Следва господин Джунов. Уважаеми господин председател, колеги общински съветници, заместник кмета за гости. Аз смятам, че вероятно е някакъв технически пропуск. Не видях в предложението госпожа Теодора Игнатова и правя предложение да се включи в Ботевския организационен комитет, почетен консул на Република България в Демократична Република Конго. В две поредни години е предлаган и може би защото в залата ми е внасяно предложението, това е този пропуск. Правя това предложение. Благодаря. Благодаря, госпожа Лакова. Вносителя, дали възприема? Да, възприемам предложението. Да. Благодаря ви. Допълваме името на госпожа Теодора Игнатова. Като под номер 32. Господин Джунов. Госпожа Йорданова, дадам ви една снимка там да я пуснете. На господата. Вече е Николаев. Е, я си ви хим Йорданова. Уважаеми депутати, а те няма депутати, общински съветници, членове на този съвет. Вижте какво съм ви предложил да видите кашмера на цялата ни врачанска одисея. На юни месец кмета не знаеше, че има плюсче на баба Иванка. Каже вече и архитекта не знаеше. След това качнаха тази табелка там, която и сега стои. Погледнете къв срамен. Правим комитет. Други ден е 6-ти, на 6-тия годишния на... Аз ако ви попитам половината от вас, дали знаете къде е роден Ботев, па да не говоря коя година е роден и така нататък. Не, не, дейте ли, тебе ти знам, ти си дастерица, учил си други. Но мисълта ми е, че депутатите, които са включени тук и всички, които са издомерят Красимир, имам едно предложение и ще ви го давам писано на следващата сега. Площад Ботев го опазихме от коли, но не можем да го отпазиме от сегашната ситуация, кича, който е там. Идете, вижте площад Ботев какво представлява. Има реклама на Еди, която се организация на 25 години, има реклама на други. Когато направихме това паметник, 64-та година, Живко се шегуваше, че Ботев е ограден с кръчми само. Ние бехме очистили тия кръчми. Не говоря за хотела, който представлява интереси, е добре. Обаче другото няма нищо, което да се прави. На Ботев са хвален човек. На колене постъпа, не крещи там. Не е местото за това, което е станало там. И аз ще внеса предложение да опазим, ако ме подкрепите, пак площада от нашествието на даже и на кмет. Да, той действа, защото имам пари. Ние нищо не правим от всичките съвети. Кажете нещо да сме направили. Дами и господа, чудесна е града, минава тази сутрин рано по главната. Света, тази банка, онава банка, изложение, всичко. Сега това е много интересно, да съм ви го показал. Ако тук не се оправи до 6-ти, това ще бъде кашмер. Там е живела майка му на този човек. Христо Ботев, не е досяде тук, тук за кой не се. И ние да не знаем къде е тази плочка, кой ви е правил, защо е окепазена и така да. Има за какво да говорим. Аз без да ви се карам на добре на 6-ти, мисля, че е почивен ден, господин председател, да ни покани всички да отидем поле на паметника на Ботев и на, и на майката. На тази плочка, която стои там, макар и такова състояние. Защото когато ни покарат, не ходиме, дами господа. Аз се избах тази година на една сесия. Аз отговорих на в църквата, в която се представя само общинският съвет, беше представен от него и от мен. Двама души го представлявам общинският съвет. Това бехме ние.
Вие се криете, на такива тържества не ходите, не ви интересува. И така да. Сигурно няма да ти заплатя поветъл. Кмета на Карлово, кмета на Карлово обявил годината за година на Ботев. Некои ми казва, да, той Ботев казва, роден в Карлово, за това става така. Еми, може и така да е. Може и той да го родил. Да го годат там. Дами и господа, нещо става. Анто, спирам да говоря. От тук да ти командвай. Добре, благодаря за специалните правомощия. Ще ги упражня. Най-малкото ще разпратя на всички. Сега не мога да ви накарам на сила да се отиде, но... Да. Костадин Ангелов. Уважаеми колеги, тъй като колега Божар Джинов наистина е доста така деен по отношение на готовата памет, предлагам да намерим място в състава на Ботевския организационен комитет. Там би било по-полезен, той има постоянно има такива интересни изследвания, да ви казвам. Интересен и материал, който видяхме. Тук наистина къщата и памет от Споча на Иванка Ботева се мъжа от поне по малко съжаване, така че моето предложение е да намерим място в Ботевски организационен комитет. Господин Джунов, имате отвод ли да направите? Аз се подкрепям предложението си. Ангел Ксинджунов, моля ви влезте в Ботевския организационен комитет. Надявам се, че там ще решите и спора за рожденото място на Ботев. До тук претендират 5 населени места да бъдат негово рождено място. Така че аз подкрепям, активно подкрепям. Синчуров е активен общественик, аз мисля, че той ще допринесе за по-доброто организиране на предстоящите ботови тържества. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Христов, в частност и на господин Ангелов. Сега, това нещо, за да не се гласува, ще попитам носителя дали го възприема. Добре, значи под номер 33 записваме господин Джунов. Това е и годината му на раждане, предполагам. Да му е да се смъртва. 34-та ли беше? Добре. Така, други колеги. Не, това беше много съществено, което господин Джунов обърна внимание. Сега Ботев е емблематична личност за града, така че трябва да има солидни представители. Други колеги? Няма. Преминаваме в режим на гласуване. Гласуването е издигане на ръка. Който е съгласен проекта за решение по точка 19 да стане решение на Общински съвет Враца, моля да гласува. Против? Няма. А един. Ако не си преразгледа гласуването. Против. Добре, въздържали се. Няма. С 32 гласа за, 1 против и 0 въздържали се, решението по точка 19 се приема. Преминаваме към разглеждане на следващата точка от дневния ред, точка 20. За което давам думата на носителя на докладната записка, заместник кмета на община Враца, госпожа Петя Долапчиева. Заповядайте, госпожо Долапчиева. Дами и господа общински съветници, предлагам проект за решение относно определяне на нови дейности в Центъра за подкрепа на личностното развитие, Център за работа с деца. Общински съвет на основание член 21 алинея 2 от Закона за местното самоуправление и местната администрация, член 310 алинея 5 във връзка с член 311 алинея 5 и член 49 алинея 6 от Закона за предучилищното и училищно образование реши. Първо. Центърът за подкрепа на личностното развитие, Център за работа с деца, да предлага дейности по член 49 алинея 1, точка 2, кариерно ориентиране и консултиране от Закона за предучилищното и училищно образование.
2. Възлага на кмета на община Враца да определи със заповед дейността на Център за подкрепа на личностното развитие, Център за работа с деца, да предложи на Общинския съвет промени в правилника за устройство на дейността на Център за подкрепа на личностното развитие, Център за работа с деца. 3. Настоящото решение допълва решение номер 410 от 28 февруари 2017 година на Общински съвет Враца. Благодаря. Благодаря, госпожа Долапчиева. Колеги, имате думата за становища и мнения. Госпожа Върджанкова. Благодаря, господин председател. Предадохте ли, нали, официално? Да, имаме. Удостоверение. Благодаря. Искам да заявя, че аз подкрепям докладната, одобрявам развитието на такава дейност към Център за работа с деца. Имах възражение за оформянето на решението, но разговарях с госпожа директорката, така ще кажа, госпожа директора. Разговарях с нея и разбрах, че те имат в предвид определена процедура, с която да регламентират въвеждането на тази дейност. Това е едно чудесно нещо и за нашия град, и за нашите ученици. И аз приветствам това. Така че пожелавам на добър път и приемам докладната и решение. Благодаря. Да, благодаря на госпожа Марджанкова, други колеги. Надявам се, че всички възприемате това като позитивно начало. Деца вика, всичко е за децата назад. Няма други желаещи. Преминаваме в режим на гласуване. Гласуването е поименно. Ангел Иванов. Да. Божидар Джунов. Да. Валерий Станов. Да. Васил Василев. Да. Бенелин Петров. Да. Венета Йошев. Да. Влади Христов. Да. Владислава Лакова. Да. Георги Генов. Да. Георги Комитски. Да. Десислава Димитрова. Да. Деян Беленски. Да. Деляна Давидкова. Да. Димитър Динков, Здравко Златев, Ивайло Христов, Иван Иванов, Иванка Долате, Иво Ралчовски, Красимир Ангелов, Маргарита Ангелова, Марияна Петкова, Марин Цветков, Мария Петрова, Наташка Велчовска, Нели Стоянова, Николай Николов, Павлин Петров, Румен Антов, Светлин Герасимов, Светослав Арнолов, Светка Мърджанкова, Таня Георгиева, Хенриета Георгиева и Цветелина Дамяновска. С 33 гласа за, 0 против и 0 въздържали се, решението се приема. Имаме в точка 21 записан гражданин за питане. Това е господин Венчо Апостолов. Заповядайте, господин Апостолов, на микрофона. Уважаеми господин председател, уважаеми дами заместник кметове, уважаеми дами и господа общински съветници. Казвам се Венчо Апостолов, домоуправител съм на блок 75, квартал Сенича. През 2014 година между Крилдонско шосе и блок 75 се настани предприятие за фасониран и нефасониран дървен материал или дърва за огрев. Самата дейност, която е, и шумът, който се излъчва, не дава на хората да живеят нормално. Поради тази причина ние изпратихме, беше внесена жалба до кмета на община Враца, която е подкрепена с 106 човека и сертификат от РЗИ, който сертификат се казва, че до шум, който е, трябва да е нормален, 35 децибела.
а всъщност при затворени врати и прозорци на ПВЦ, там шумът е 42,9. Представяте ли си как живеят тия хора? А там са млади хора. Там хората ходят на работа, чуват деца. И за да се угоди на един, трябва да страдат два блока. Аз казах 106, са се подписали под тази жалба, но другия блок не е обхванал. Така че ще станат сигурно 306. Две години ходене по мъките. И при госпожа Попова, колко пъти съм ходил, при кмет, при дирекция строителство, при архитект, няма никакво решение. Ни вопъл, ни стон. Всеки си отхвърля. Идето рези, клада худо рези, рези и изпратил сертификат, в което се казва, че този шум не може да се търпи. Къде ли не ходихме? Няма управление. Зато и съм решил да дойда при вас, да отим някакво решение се вземе. Значи, освен това, сега до самата тая той е цех, вече се обособява цех за метали. Сега ще добавим и аглошлайфките, ще добавим и тресканията на ламарини. Бого ми, ние дали сме жилищен квартал или нещо друго, аз не мога да разбера. И ще ви кажа едно. Както господин Джунов каза, че да се съберете да опиете на площата на паметника на баба, на Ботев, на майка му, и ми съберете си, елате един път от светофарите на Сенича и елате погледнете архитектура. Унико. Унико на архитектура. Там е чудо. Там са се насъбрали всекакви дървени неща. Там е така. И ако ви кажа, че още един уникум има пред блоковете на Вените, имаме тир паркинг. Хигиена, чистота, чист въздух. Боже мили, има ли архитект тук? Какво правим ние в този град? Когато наградиха кмета, браво, добре са го наградили за градска среда, организатора на БГН кмет каза, човек като влиза в един град, още на самия вход ще разбере какъв е стопанина на този град. Заповядайте. Елате ли вижте, що викат хората? Чудо! Ние нямаме превоз, ние нямаме път, вътрешен път. Ние сме хвърлени на... така. Елате да не видите в какъв страняк живееме. Там върват смокове, измия едно време. Чудо! Ние сме, селичето сме забравили. Аз питам. До сега нещо да е направено в това Сенича. Камича да е сложено 30 години. 30 години. Нисък, коси. Нито нищо. Там само се настаняват такива, които да могат да бигат шум. Значи, аз се обръщам към вас, тъй като се нарушава изконното право на хората да живеят нормално. Това не е шега работа. Ние ще ви изчакаме и мисля, че ще вземете правилното решение да се изведат тия дейности от това е жилищен квартал. И ако не стане тази работа, а в закона на Конституцията пише, че трябва да се подсигури благотворен и здравословен начин на живот. Ние не спазваме Конституцията. Ние трябва да мъчим тия хора и какво правим тогава? За какво сме? Ние почваме, когато почват да се изнасят от там, тъй като ние не можем да леме един човек да се изнесе. И общината няма право, вие се нямате право, госпожо Попова. Знаете колко път съм ходил и при вас, нали? Еми защо не внесохте тази жалба е тука? Защо не я внесохте две години до сега и да се решите този въпрос? И пак ви призовавам, елате, ни вижте. Не искам повече да говоря, благодаря ви, че ме изслушахте. Пожелавам ви весели коледни празници. Честита нова година, успешна, мирна и плодотворна съврат за нашия град. Благодаря. Благодаря, господин Апостолов. Само ще помоля писмено въпроса, който изложихте с подписите. Ако имате, да го донесете в стая 80, ако не днеска, утре или в някой от работа. Аз ги имам, но това ми е оригинала, но жалбата има в кметството.
с всичките подписи, с всичките сертификати. Значи, а само има... коя жалба да представя, примерно? Жалба, защото тя не е една. Входящ номер, да, не мога да кажа. Нищо, преснимайте го това нещо и го нанесете в общинския съвет, това е 80-те горе на третия етаж. Нямам проблеми, да. Пак ви благодаря и вярвам, че ще вземете подивания да си изнесат тия дейности от тази, защото това е жилищен комплекс. Добре, благодаря ви, господин Апостолов, и на вас ви желаем весели празници, коледни и нова година. Сега, други записани в запитане на граждани в тази точка няма. По точка разни нещо. Аз искам да ви кажа, че от работата на Общинския съвет през 2017 съм доволен. Това е личното мнение. Предполагам, че всички вие сте доволни. Да ви пожелая весело посрещане на коледните празници, които настъпват. Също така на новогодишните, да сте живи и здрави, да не се отървавате от късмет и да бъдете така активни, като през 2017 година. И поради изчерпване на дневния ред, закривам заседанието на Общински съвет Враца. Благодаря на всички. Лек ден!